Елена Ярамова, почетен факулносец на мира. Елена Ярамова е родена в Видин. Тренирала е лека атлетика и волейбол професионално в продължение на 7 години. Завършва треньорския факултет със специалност футбол, след което и магистратура по спортна журналистика в Национална спортна академия Васил Левски. Любовта към професията наследява от дядо си Хари Ярамов, едно от големите имена в родната спортна журналистика. Благодарение на неговите насоки, тя винаги се стреми да бъде коректна, да отстоява принципите си и във всяка новина винаги да търси два независими източника. В BTV попада през 2003 година, първоначално само на стаж, а после превръща страстта към телевизията и в своя професия вече 20 години. Обича човешките истории в спорта, дългия път, по който минава спортиста, за да стъпи на върха. Радва се, когато показва и талантливите деца на България. През тази година Елена Ярамова тръгва по стъпките на талантливите български деца в сферата на науката, изкуството, образованието и спорта. Най-новото начинание пред нея е телевизионната документална поредица за деца с уникални дарби, изгряващи звезди по Double News TV, в която ще показва пътя на талантите, техните семейства, ментори и каква е цената на успеха. За себе си тя неведнъж е споделяла, че следва интуицията, принципите и сърцето си. Тя е доказала, че едно от най-ценните неща за нея е човек винаги да бъде чист към съвестта си и да бъде почтен. Тя вярва, че трябва да носим мечтите със себе си, защото без мечти не можем да бъдем успешни. Позитивна, лъчезарна, винаги готова да помогне и със слънце в душата. Ние приветстваме Елена Ярамова за почетен факулносец на мира.